Здравейте! Днес започвам поредица от беседи върху вероучението, което ще изготвям съвсем накратко върху катехизиса на московският митрополит Филарет Дроздов по православно време, разбира се, в Русия. Накратко съм съставил това нещо. Нямам претенциите за нещо, кой знае колко значително. Само основните неща, като ще се опитвам да правя коментари на някои места, където е възможно това. И тъй най-важното нещо в православието е вярата в съществуването на Бог. Творецът на всичко видимо и невидимо. Бог по своята същност е невидим. Вярата разкрива това, което е невидимото, за разлика от знанието, което има за предмет видимото. Невидимото се познава, т.е. става все едно видимо посредством вярата. Вярата е нещо, което започва в мисълта на човек. Започва в съзнанието и бавно и постепенно се развива в сърцето и там завършва. Сърцето е вместилището на чувствата, най-важното от което е любовта. Кога имаме истинско поклонение към Бога? Когато имаме искрена любов. В сърцето и чрез сърцето се разбират най-добре истините на вярата. Затова е казано, че ако няма вяра, не може да има разбиране. На църковнославянски, аз ще не уверите, ниже имате разумети. Исаия 7.9. Вярата в Бога е основата на православието. Тя изпълва почти всичко в него. Вярата трябва да започне в разума, но трябва да премине от разума към сърдечното, дълбокото усещане. Но вярата не е просто някакво сърдечно благоразположение, което е направено така, че всеки да вярва в каквото си поиска. Когато всеки вярва в каквото си иска, това вече не е вяра. Това е нещо, което на нас ни харесва. Това е нещо, което ние желаем сами да го постигнем и това е нашето собствено мислене по този въпрос. Нашето собствено желание по този въпрос. Ние така сме го решили за себе си, така сме го пожелали. Тогава това вече не е вяра. Това са нашите лични желания, лични чувства и лични харесвания. Вярата е нещо общо. То не е нещо лично. Нещо общо, което ни обединява първо тук хората и, разбира се, ни обединява и с небесното. Тогава, когато всеки вярва според своето желание, такава вяра е напълно безполезна. Така че православната вяра се основава на нещо, което е ясно, точно, достъпно за човешкото разсъждение, подлежащо на изследване. Тоест, вярата е свидетелствана. Вярата има свидетели, които са много за нея. Една единствена. А свидетелствата са нещо установено, достъпно,
подлежащо на човешкото разсъждение и на изследване. С какво започват свидетелствата за вярата? Очевидно това е свещеното писание или Библията. Между другото, думата Библия е гръцка и е в множествено число и означава книги. Ние възприемаме обаче в единствено число, което не е лошо, между другото, защото тя е едно. Въпреки че съдържа множество книги, писани в много голям период от време, но е едно цяло. Библейският текст е свещен, защото съдържа откровения, които са дадени от Бога на хората. Тези писания са общодостъпни, могат да бъдат изучавани, изследвани от всеки човек. Там е работата, че съществува друго божествено откровение, което се нарича свещено предание. Сега хора под предание разбират нещо различно от писанието. Значи преданието също може да е написано в този смисъл, нали? А не да е нещо устно. Това е предаването на следното: учението във вярата, Божия закон, таинствата и свещените обреди. Как става преданието? Това е много интересно нещо. Това е от един към друг. Непрекъсваемо предаване от един човек на друг човек. От отци на потомци, чрез словото и примера. Личният пример. Всички, които са истински православно вярващи, съвкупно и по приемство според Божието устроение съставляват Божията църква. Тя е само и единствено една църква. Единственият верен пазител на Божественото откровение, сиреч на Светото Писание и Светото предание. Древният първоначален способ за разпространяване на Божественото откровение е бил свещеното предание. От първосъздания човек Адам до боговдъхновеният Моисей в продължение на 1000 години не е имало свещено писание. Христос и светите апостоли проповядват вярата устно. Апостолите понесли православното учение в света чрез слово и дело и след това всичко чак е пренесено на книга за по-голяма точност. Нямаше иначе апостол Павел да напише следното нещо във второ послание до Солуняни 2.15: стойте и дръжте преданията. От друга страна, тези устни учения и откровения с течение на времето са били записвани, като така се е формирало и свещеното писание. То се състои от Стар и Нов завет. Старият завет включва всички събития от сътворението на света до Христа. В него се разказва за сътворението на света и най-накрая за сътворението на първия човек Адам, от чието ребро е била сътворена и първата жена Ева. Те били поставени да живеят в рая. Двамата били благословени да се плодят и множат, да изпълнят цялата земя, да обладаят, да живеят на нея като нейни владетели. Те били безсмъртни, осветени от постоянното си общение с Твореца, пребивавали в блаженство и притежавали всякакви духовни дарования, които и не можем да си представим. Думата общение, която употребих, се явява основна в православието. Основна дума – общение. Това е
пребиваването в благодатта, Божията благодат. Това е общение. Не може нищо извън нея да има сигурно. Нищо. Всичко извън нея вече е безнадежно. Аз съм си поставил за задача да се опитам да обясня сътворението, доколкото ми е възможно, онези неща, които са важни за него и за живота на първите хора в рая. Разбира се, ние по-човешки не можем това нещо да го постигнем, колкото и да искаме. Това, което там е било, не може да се сравни с нищо друго, каквото и да си мисли човек, каквото и да чувства, каквото и да се опитва да с някакъв напън, с някакво напъване или с някаква мисъл, с някакво усещане, с всичките си възможни сетива, ние не можем да стигнем по никакъв начин до това състояние. Не можем. Невъзможно е човек да си представи нещо, което е било там. Както знаете, дадена е била една единствена заповед да се въздържат от яденето на плодът, в който се съдържа познанието на добро и зло. Престъпвайки Божията заповед, яли от този плод и с това загубили всичко, което са имали преди. Изгубили са включително собственият си живот и били изгонени от рая. За тях по-нататъка се казват след това още няколко думи, и толкова. Но аз бих могъл да поразсъждавам повече по този въпрос и да кажа, че за тях не се казва нищо, защото какво би могло да се каже? Какво би могло да се каже, за съжаление? Този, който има нещо и го изгуби, нещо безценно и го загуби, той повече не може нищо друго да... за нищо друго не може да мисли, освен за това. Това е истината. Ние нямаме техният живот, защото ние сме се родили вече в това състояние, докато те са имали и другото. Така че бих казал, няма по-голяма трагедия от това човек да загуби нещо, което е имал толкова високо. В човешкия род влиза смъртта от един човек. В посланието до Римляни 5.12 се казва, че всички чрез Адам и в Адам сме съгрешили. Сега тук е основният момент, който ще се спра и малко ще поразсъждавам. Един много стар въпрос, който веднага се повдига. Ние какво сме виновни? Това го е направил, Адам. Сега този въпрос сам по себе си е напълно безсмислен. Тъй като ние не познаваме себе си в Адам, никой от нас, ние сме били там, ние сме вече там, в него. Ние не можем да разберем той как е взел това решение и как ние чрез него сме взели това решение, защото ние сме го взели това решение. На вас може да ви се струва това, което казвам, налудничево и абсурдно. Може така да изглежда. На практика обаче дълбоко ние знаем, че това сме го решили. Аз по този въпрос по-нататък се надявам да имам
така възможността, дълбоката възможност това да го правя, да го обясня. Но ако не беше станало това, което е станало там, човек би могъл самичък да поправи всичко. Сега човек вече не може да поправи стореният грях, не може да се върне назад. Някой друг трябва да бъде ходатай за нас. Трябва някой да дойде да стане застъпник наш, да ни избави от това, което се е случило там. Защото той има след себе си последици. Нашата невъзможност да правим нещо, това е последицата, да се възстановим от това. Това е последицата. Значи, ако преди това ние сме имали възможността да се възстановяваме по някакъв начин, без да го разбираме това нещо какво е, но така или иначе сме имали тая възможност, сега тая възможност ние я губим. Не е само чрез смъртта, защото смъртта е вид лечение, истинската смърт, това е нашата невъзможност да поправим стореното. Това е. Така че единствено божествената сила е тази, която може да възстанови Адам от грехопадението и да го възмърдне в първоначалното състояние на вечно блаженство и безсмъртие. Необходим е нов Адам. Новият Адам е Христос, който се е въплатил заради нас и е станал човек. Това е заради нас. Има ли нужда той за себе си нещо да прави? Не. Затова е много важно да го повтаряме това нещо, за да го запомним, че заради нас, заради мен, казано по-точно, е станал човек. На Адам и Ева е било дадено уверение в това, че Христос, който ще бъде негов потомък, ще дойде и за да го спаси. Това е била дадената надежда на първите хора за спасение. В Битие 3.15. Това уверение е началото на надеждата за избавление и затова преобладаващата част от Стария Завет се явяват книгите на пророците, чиято основна цел е да предвещават идването на Спасителя. Всичко е насочено към това в Стария Завет, към идването на Спасителя. Значи, хората се заселват на изток от рая, започват да работят, за да придобият това, което преди им е било давано даром. Не случайно Адам, който е бил сътворен, след това е въведен в рая, за да му се покаже нагледно какво му се дава и какво може да загуби. По предания в поколенията се е пазил истинското учение за Бога. И за това се е грижил и самият Бог, опитвайки се да отдели хората от едно поколение, което има така запазени добродетели, от друго, което по-малко запазени добродетели. Но така или иначе хората започнали да стават все малко добродетелни, все повече да загубват това, което са имали, все по-безнравствени. И накрая станало така, че те напълно загубили онова, което са имали по предание. Много бързо. За много кратко време, въпреки че те тогава са живяли по-дълго, но нещата с течение на времето много силно са се установили в лоша посока, са тръгнали и най-накрая почти всички са
загубили образът, който е трябвало да държат и да носят. Един единствен човек, знаете, може би Ной, с семейството си успява да се спаси. Той дълго време е правил ковчег, който Господ му казал как да го направи. И накрая, символично, той влезнал вътре в ковчега, който изобразява православната църква на Христа символично. И по този начин се е избавил от потопа, който дошъл, и той е останал единственият със своето семейство след потопа. Въпреки това, след Ной, хората отново започнали да вършат грехове, най-страшно от които е греха на идолопоклонството, отново отхвърлили Бога, измислили си собствени божества, на които се покланяли, извършвали жертвоприношения. Вярата в единия Бог почти съвършенно изчезнала. Тогава се появил един човек, който произлиза от най-големият син на Ной, Сим, който се нарича Аврам, и от него произлиза свещеният еврейски народ, носещ истинската вяра в Бога. Аврам получил божествено откровение, че от него Господ ще произведе многочислен народ. Той бил посетен от самият Господ в своя дом и му било дадено това божествено обещание. Наистина, потомството Аврамово се оказало благочестиво и достойно негово продължение. След време, целият еврейски род се преселва в Египет, първоначално бил уважаван, след това изпаднал в немилост, поробен. Робството продължило дълго време, застрашавало оцеляването му. Тогава се ражда Моисей, който бил избран от Бога за негов предводител. Той получил от Бога откровение и извел евреите от Египет, извършвайки чудо, като разделил морските води на две и премира на отсрещният бряг, докато преследващото го фараонови войски се издавили. Във връзка с тези събития евреите празнуват своят най-голям празник – Пасха. По друг начин казано, това е преминаване, изход или избавление, който е символичен образ на избавлението от смъртта и възкресението. Затова и празника от Възкресение Христово се нарича още Пасха. Нататък следва отвеждането на Божия народ в Синайската пустиня, където Господ дал на Моисей 2 скрижали, т.е. каменни плочи, с написаните върху тях известните 10 Божи заповеди. Това поставило началото на библейското законодателство, което е и в основата на благочестивият православен живот. Това е времето, когато било установено старозаветното богослужение. В следващите времена евреите се заселили в обетованата земя, след като воювали с многочислени врагове и ги победили с Божията сила. Появило се и първото еврейско царство. Първоначално за цар бил поставен Саул, след това Давид, който освен цар бил и пророк, написал старозаветната книга Псалтир, сборника със свещени песни, Соломон и така нататък. В следващите времена възход и падения на еврейския народ, главна роля в религиозният му живот имали пророците, които поддържали нравствения живот и вярата в Бога, но чиято основна цел била проповедта на идващият Спасител. Раждането на Христос е най-важното събитие в историята. Животът, смъртта и възкресението на Христос са описани в 4 Евангелия, които означават блага вест. Те съставляват началото на книгите на Новия Завет. Следват разказите за разпространението на християнството по света, деяния на апостолите, послания написани от светите апостоли, както и книгата на Откровение на Стоян Богослов, наречена Апокалипсис на гръцки език, в което се описват събитията при свършека на света. С идването на Христа се сбъдват очакванията, дадени още от Адам,
насетне на хората за избавление от греха и смъртта. Господ Исус Христос открива пълнотата на вярата в най-голямата възможна за човека степен. С своя пример, живот и учение, той показва истината и така я отделя от лъжата и лицемерието. Мнозина не могли да понесат истината, най-вече еврейските свещеници. Свещениците, които са Божии служители, би трябвало първи да пристъпят към Бога, на когото служат, но се получава точно обратното. Те отхвърлят учението на Христос, Господ изобличава тяхното лицемерие и външно привидно благочестие, като така ни научава как да вярваме истински, а не лицемерно, като разчитаме на някакви външни действия, като книжниците и фарисеите, т.е. еврейските учители, без да се променим вътрешно. Да стоиш пред Господа и да го обвиняваш е най-страшното престъпление на света, нямащо равно на себе си. Това е най-долното стъпало, до което може да достигне човешкото падение. Обвинен несправедливо, безгрешният е осъден от най-грешните. Творецът е осъден от творението. Можеше ли той да избегне всичко това? Да, можеше, но доброволно се предаде в ръцете на мъчителите, които го разпънаха на кръста заради нас и нашето спасение. Заради този грях еврейският народ е отхвърлен от Бога, в което отхвърляне пребивава и до днес. Но защо все пак е била необходима тази жертва? Защото единствено като участваме в Христовото разпъване и погребение, само така можем да имаме и Неговото възкресение. Господ е пострадал без никаква вина. Ние обаче сме подложени на страдания в своя живот, защото имаме вина, първо от Адам, после и заради самите себе си. Това не бива да го пренебрегваме. Много повече заради собствените си грехове, в които сме затънали. Когато Господ възкръсва в неделния ден, много светии възкръсват с Него и се явяват на мнозина в Йерусалим. Голямо количество. Това свидетелство със всеобщото възкресение от мъртвите става именно за да можем ние да го знаем и хората от тогава да знаете, да са уверени в това. С такива дивни чудеса и велики свидетелства е започнало разпространението на православието по целия свят. Апостолите, на гръцки думата означава пратеници. Като първите разпространители на християнството са били хора неуки и прости, искрени и дълбоко и вярващи хора, което показва, че не книжното знание, а вярата, живота и делата са тези, които спасяват човек. Апостолите са тръгнали да проповядват по всички околни земи. Те са нямали никаква подкрепа нито от власт, нито от богатство, нито от военна сила. Напротив, били са гонени, преследвани, мразени, избивани. Повечето от тях са приели мъченическа смърт заради Христа. Господ избира да открие своето учение чрез силата на Словото и любовта. Така в първите 300 години християнството се е разпространявало от апостолите и техните приемници, наречени епископи, надзорници. Така се е създала древната православна църква. 313 година. Свети цар Константин обявява свобода за християнската вяра. Църквата може спокойно да се устрои да ръководи своят живот. Започва систематически да се събира и записва на книги църковното предание. Току-що отминало едно бедствие, на църквата се стоварва друго огромно бедствие. Дори в някои отношения по-страшно и лукаво. Това са ересите. Външното гонение, където всичко било все пак ясно, разбираемо, точно.
се заменя с вътрешно гонение, от своите, така да се каже. Еретиците са хора, идващи от средите на православието, по-често епископи или свещеници. Срещу тях църквата организира събори, на които отхвърляла, предавала на анатема еретическите учения. Съборът е, така да се каже, най-висше управление на църквата. Събори са правили още апостолите в 15 глава на Деяния апостолски. С течение на времето били организирани 7 главни църковни събора, които са известни като Вселенски събори, и много голямо количество поместни събори. На първите 2 Вселенски събора било създадено изповеданието на вярата, което представлява кратък текст, излагащ основните нейни догмати. Той се нарича символ на вярата и гласи: вярвам в единия Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в единия Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтий Пилат и страда и беше погребан. Възкръсна в 3-ти ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. Пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящият, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В едната свята съборна и апостолска църква изповядам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. Съставяйки този символ на вярата, светите отци изрично постановили, че в него не бива да се променя нищо, дори и една йота. Тъй като не е споменато името Богородица, са се опитвали да добавят това име, защото е благочестиво така да бъде. Но са решили, че е по-добре нищо да не се променя, защото това е оставено като завещание от светите отци. И това изповедание става основа на православната вяра и се чете на всяко богослужение. Изложението на основите на православната вяра нататък ще следва основните моменти от този символ. Но за това ще говорим следващият път. Сега накратко искам да обясня значението на този символ, защото е много важно човек да разбере какво е огромното значение на този символ на вярата. Така наречените формули или символи имало няколко. Този е бил установен от Вселенските събори. Той има своето основание, има своята дълга традиция. Било е поставено да се чете символа на вярата на Светата литургия. Точно тогава, когато се извършва слизането на Светия Дух. Толкова е важно това изповедание на вярата, че то е свързано с най-великото таинство на спасението на човека. Защо е толкова важно? Не е ли важно човек да живее благочестив, добродетелен живот? Не е ли важно в случая да бъде посочено, че тези, които са достойни, само те да останат и така нататък, въпреки че и това го има. И това го има. Но нищо друго не може да се сравни с това, което Господ е направил за нас. Това, което Господ е направил за нас, иска ние да го следваме. Затова изповеданието на вярата е толкова важно.
толкова значимо, толкова съществено и изключително. Затова благоволи Господ към тези, които удържат изповеданието на вярата. Без него няма доближаване до Христа. Както виждате, още от първите векове е имало такива ереси и тази борба срещу ересите е станала най-важната борба, която държи църквата. Този, който е от страната на изповеданието, остава и от страната на църквата. Този, който си позволи да напусне изповеданието, той излиза от църквата и влиза обратно в църквата именно с изповеданието на вярата. Ако иска да влезе отново в църквата. Каквито и грехове да направиш други, дори най-тежки грехове, да избиеш сумати хора, каквото и да правиш, както и да го правиш, колкото и да разгневяваш и да прогневяваш Господа. Значи, все още си търпян заради това изповедание. Така че, хора, ние сме търпени, ние сме изтърпявани само и единствено заради това. Кой е този, който може без изповедание да прави нещо тогава? Може ли някой нещо да прави, да сътвори нещо, да извърши, да удържи, да разпространи, да проповядва, да прави нещо с хората без изповедание? Каквото и да правиш, без изповеданието ти ставаш никой. И обратно, дори да си най-изпадналият и пропадналият човек на света, казано в истински буквалния смисъл на думата, да си последния, ти имаш така като помощник Христос заради изповеданието. В историята на църквата ясно личи, много пъти проличавало и ясно проличава какво се случва след края на изповеданието. Винаги съществуват ясни признаци за това какво става, какво се случва след като бъде напуснато изповеданието. Обикновено след това, както казват, след като колата се обърне, пътища много. В това се състои най-голямата борба в живота на човек. Каквото и да става, да може да удържи поне това, за да може да има и другото. Да има и спасението, за което всеки човек желае. Но ако не можеш да се удържиш в изповеданието, нямаше такава надежда за своето спасение. Човек търси винаги един път. Търси винаги една врата, през която да влезе. Това е вратата на рая. Там е нещото, винаги там е нещото, към което човек се стреми.
съзнателно или несъзнателно, това е мястото, към което ние духовно сме се устремили. Дали обратно ще бъдем изхвърлени или ще бъдем приети, разбира се, това зависи от нас, от нашите дела, от това, което ние сме направили, защото с това, което сме направили, ние ще се появим там, на съда. Но без изповеданието на вярата, нищо друго не може да бъде осветено и благословено така, както го благославя Христос в изповеданието. По никакъв начин ние не можем да правим нищо, както и Господ е казал, без мене нищо не можете да правите. Тоест, без това изповедание ние нищо не можем да правим. И така, това исках да кажа за днес. Толкова от мене. Довиждане и до нови срещи.